Аз съм Фончето и това е втория епизод. Така, вие казахте, че ще ни покажете мускули. Не става мускул. Сега вижте как се правят такива момченца. Здрасти. Хващаме тук. Велик! Така, ще ни покажете ли на тази оборудвана площадка за майсторски дигане на щанги и други глупости? Какво друго ще можете? Да, фитнес Фончо, да. Браво! И сега ще направя специално Добре, давайте. за много мускули. Да, продължаваме. Трябва да дойдете тук. Плана ток! Продължаваме. Виждаме за врагове. Надолу. Отиваме. Сега отиваме на там. И кога отиваме? Велик сте. Няма спор. Пак ма фана тук. Продължаваме на много леката категория. Това лека! Тук падаме. Какво направих нарочно да правите? Да, не е нарочно. Знаем. Продължаваме нагоре. Вие вече сте много изморен. Усещате ме го по краката. Така, бе! Така. И сега най-трудното изпитание. Искам да обърнете внимание. Здрасти! Как се казваш? Малко е срамежливо. Давай. Пенчо. Как се казва? Пенчо. Добре, давай. Сега това е най-трудното изпитание. Да, вижте, това е 5 сигурно 6 км парзалка. Много странно. Имаме даже и публика. Благодаря ви. Това беше Фончо Сопол. Епизод 2. Фончо оцеляване в пустоща.